Халелуя! Слава да бъде на Господа! Амин! Здравейте, скъпоценни хора! Добре дошли на нашата евангелизация, на това събитие, което е провеждано в името на Господа Исуса Христа. В името на единствения Владетел, в името на единственият Господ, в името на единственият Спасител. Амин! Алелуя! Дошли сме, за да свидетелстваме за Неговото име. Амин! Дошли сме да свидетелстваме, че Той спасява, че Той освобождава, че Той изцелява, че Той възстановява. Алелуя! Ние сме изпратени до вас, приятели. Изпратени сме до вас, за да донесем Божието послание, за да донесем благовестието, добрата новина. И тази вечер наистина ще имаме много свидетелства, ще имаме много говорители, които ще свидетелстват за Господа, които ще ви разказват за Неговите чудесни дела. Амин! Тази вечер ще чуете наистина много силни послания, силни свидетелства и вярвам, че тази вечер Господ ще се прослави. Амин! Алелуя! Окей! Нека да изтигнем ръцете си и да се помолим и да стартираме нашата евангелизация. Алелуя! Небесни Татко, благодарим Ти за този час. Благодарим Ти за това време в името на Исус Христос. О, Татко, аз Те моля наистина да ни движиш. Аз Те моля Ти да ни помажеш. Аз Те моля Ти да осветиш това място в името на Исус. О, Татко, нека се свети Твоето име. Нека да дойде Твоето царство. Нека да бъде Твоята воля, както на небето, така да бъде и на земята, Господи. Прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия в името на Исус. О, Татко, тази вечер се моли в този час Ти наистина да разчупиш силата на врага в името на Исус. Аз Те моля тази вечер всяка една душа да бъде спасена, да бъде освободена, да бъде докосната в името на Исус Христос. Аз се моля тази вечер всеки един човек, всяка една душа да преживява Твоята любов, Господи, Твоето присъствие, Господи. Тази вечер се моля всеки човек да има реална среща с Тебе в името на Исус. Аз се моля да благословиш всеки един говорител. Аз се моля да благословиш всеки един хвалител. Аз се моля да благословиш всеки един пастир, служител и помазаник. Аз Те моля да осветиш всички хора, които са дошли тук на това място, за да чуят за Тебе, за да слушат Твоите думи, за да чуят за Твоите чудесни и велики мощни дела в името на Исус. Алелуя! Аз Те моля, Господи, святи душе, да се движиш тази вечер, да освобождаваш сърца, да възстановяваш семейства, да възстановяваш бракове, да освобождаваш, Господи, хора, които са зависими от наркотици, от алкохол, хора, които са в лошо състояние в името на Исус Христос. Аз Те моля Ти да ги изкупиш тази вечер. Аз Те моля Ти да ги умиеш с Твоята свята кръв. Амин, халелуя. Води ни, Татко, в името на Исус. Аз Те моля наистина да минеш от всяко едно сърце, да минеш от всяка една душа, като един огнен лъч, като един меч, който да почисти, наистина да отрязва това, което е ненужно, това, което е тъмно в името на Исус. Нека всеки един мрак, всяка една тъмнина в името на Исус Христос да се премахне от всеки един в името на Исус. И се моля за Божията светлина да озари тази вечер всяко едно сърце, всеки един човек да познае, че Исус Христос е Господ. Аз Те моля, Господи, дай истинско покаяние, дай истинско обращение на този квартал, Господи, в името на Исус. Моля Те да дадеш истинско обращение на всички хора, които са събрани тук. Аз Те моля да ги срещнеш тази вечер. Аз Те моля да ги изпълниш тази вечер. Аз Те моля да ги освободиш тази вечер и да ги спасиш в името на Исус. О, моля се, святи душе, излей се мощно, излей огънят си, излей силата си, излей, Господи, озари с лицето
човек, над всяка една твар. О, Господи, ние жертвуваме и искаме да изземаш духът си тази вечер. Излей дух на покаяние, излей дух на молитва, излей духът си, Господи, в името на Исус. Халелуя, халелуя. Слава, слава и почет да бъде на Тебе, Господи. Аз те моля сега да водиш всички нас чрез Твоят Святи Дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух. И всички казваме Амин! Халелуя! Амин! Амин! Нека да ръкопляскаме за Господа. Амин! Халелуя! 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 Слава! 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 Сега ще имаме време за хваление, приятели, защото наистина Господ е достоен. Той е достоен. Той е всемогъщия. Той е силния. Той е създателят на небето и на земята. Амин! И Той заслужава абсолютно хвалението. Той заслужава поклонението ни. Той заслужава почита ни в името на Исус. Амин! Слава, слава да бъде на Господа. Така че нека да отворим сърцата си и да го хвалим. Защото това име е най-великото име, най-мощното име и най-достойното име. Амин! Халелуя! Слава, слава и почита. Амин! Халелуя, благодарим Ти, Господи. Халелуя, халелуя, истина загуби. Халелуя, халелуя, слава Христа. Халелуя, халелуя. Благодаря Ти, Боже, че ми прости греховете. Благодаря Ти, Боже, че ми прости греховете. Халелуя, сакам да загуби. Халелуя. Hallelujah. Скоро ще се върне, няма да остави, няма да забрави.
cała na żywota mi. Cary mój, cary mój, cary mój, występny Boga na ziemię, na ziemię. Klina, okrągłą chluba, bo Jezus Tebe, występny Boga, swoje to prysystwie, swoje to prysystwie, występną Boże, Leśna Klina, okrągłą chluba, bo Jezus Tebe, występny Boga. Cary mój, cary mój, cary mój, występny Boga da Zimeja. Cary mój, cary mój, występny Boga da Zimeja. Leśna ziemia. Czy Ty mi powiesz, Twoich nas sława, presja Twojej tronicy, serce to biją mi, czy Ty bezkrajną, Matko Jezusie. Czy Ty mi powiesz, Twoich nas sława, presja Twojej tronicy, serce to biją mi, czy Ty bezkrajną, Matko Jezusie. Любов та Ти непомірна, любов та Ти є живо, ча ми дава да живея своята Богода. Любов та Ти непомірна, любов та Ти є живо, ча ми дава да живея своята Богода. Родни Твоята любов, нека е така Твоята si spuni moje srce, pogleda към Тебе, свяра и съм спасе. Огромна е Татко Твоята любов, издигна ръце и кажи огромна е любовта Ти, огромна е Татко Твоята любов. Татко си спuni моето сърце, погледна към Тебе, свяра и съм спасе.
реката живота. Пей заедно с Господа. Искаш ли сега да дойдеш на реката, и реката живота вода? Жаждата те отолава, жадата душата, за любов, за мир и красота. Реката мила, живота вода. Цял се потопи, от водата и духа се вместопи. Там при реката мила, там при живата вода. И в нея цял се потопи, от водата и духа се вместопи. Слава на Господа! Халелуя! Да бъде вечна слава. Дайте да слава на Господа, братя и сестри. Защото е тук между нас. Нека Духът се издига с нас, братя и сестри. Нека заедно да пеем, да го хванем и да усетим, че Той е между нас, братя и сестри. Създал си ме да ти хваля, създал си ме да ти издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме да ти хваля, създал си ме да ти издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Ти си моя Бог. Създал си ме за теб. Алелуя. Ти моя Бог и няма създал си ми, Господи. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те издига, създал си ме Слава. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава, да ти отдавам слава, да ти отдавам слава. Ти си моя Бог. и няма друг като теб. Няма друг като тебе, Господи. Ти си моя Бог, създал си ме за теб. Ти си моя Бог и няма друг като теб. Ти си моя Бог, създал си ме за теб. Създал си ме, нека заедно да хвалим Бога, братя. Създал си ме да ти хваля, създал си ме да ти издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме, създал си ме, създал си ме слава, да ти отдавам слава. Sen si benim Tanrım, hiç kimse sana benzemez. Sensin benim Tanrım, beni yarattın senin için. Sensin benim Tanrım, hiç kimse sana benzemez. Sensin
Çok kurban git. Пълноценно изцеление, Господи, премини от сърце на сърце и докосни всеки един храм. Подреди храмовете така, както Ти желаеш, Господи, да бъде винаги Твоята воля. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Отче Свят. Стигам Те, само Те. Стигам Те. За любовта Ти, която показваш всеки ден към мен. Дигни ръце и кажи за любовта Ти. За милостта Ти, която показваш всеки ден към мен.
показваш всеки ден към мен. Дига ръце, благодари за милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, халелуя, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, халелуя, благодарим ти, Господи, Господи, пея за те. Жертвата и за Тебе, Господи. Господи, пея за Те, приеми моята жертва. Ти си цар, възвишен и достоен. Ти си цар, възвишен и достоен. Хваля Те, Божия сега и се сърце те велича. Хвали Господа и стигне ръце към Него. Хваля Те, Божия сега и от все сърце те величая. Ти си цар, ти си цар и достоен. Ти си свят, ти си благ и достоен. Слава Тебе, Господи! Слава, слава на Твоето велико име. Слава Тебе, Господи! Слава, слава на Твоето велико име. Славен си, Господи, и достоен. Славен си, Господи, и достоен. Славен си, Господи. Славен си, Господи, и достоен. Нека сега Господи да ми пеят заедно. Славен си, Господи. Лесно е, лесно е. Славен си, Господи, заедно. Славен си, Господи, и достоен. Славен си, Господи, и достоен. Халелуя. Халелуя, халелуя, халелуя! Амин, амин, амин! Халелуя! Наистина Господ Бог е славен, най-мощният, най-силният. Няма подобен на Него. Амин! Той е Създателят, Той е Творецът. Просто казва пъти и то става. Амин! Халелуя! Вярвам, че си с очакване тази вечер. Вярвам, че наистина си дошъл тук, за да чуеш Божиите думи и за да имаш реална среща с Господа. Амин! Аз вярвам, че тази вечер Господ може да те изцели, Господ може да те спаси. И ако си извършил много грехове, за Христос няма нещо невъзможно. Неговата кръв може да те очисти, Неговата кръв може да те освети напълно и всичките ти грехове ще бъдат простени в името на Исус Христос. Амин! Алелуя! Днес е спасителен ден, ден на покаяние. Алелуя! Ден за ново начало, ден за нов живот в името на Исус Христос. Божието Слово казва, ако днес чуете гласа ми, не закоравявайте, не затваряйте сърцата си, но бъдете отворени за Господа. Отворете сърцата си, откликнете тази вечер през този час, приятели. Дошли сме при вас и
изпратени сме от Бога за вас. Не знам какво мислите и как живеете, но наистина аз виждам напоследък как живеят хората. Аз виждам как живеят хората в това последно време. Живеят по този начин, като че никога няма да умират. Забравят за смъртта, но смъртта е реална. Тя е реална, приятели. Няма сигурност за следващия час. Няма сигурност за утрешния ден. Нека да се събудим. Нека да започнем да мислим, приятели. Дали това, което се случва тук тази вечер, е напразно и случайно? Не! Наистина Господ Бог ни е изпратил при вас. Бог ни е изпратил при вас. Може би ни познавате и ни подценявате. Това е Аското, нашето момче от махалата. Не ни подценявайте. Приемете това събитие, тази евангелизация, като Божието послание, което е изпратено до вас. Амин? Бог ви призовава. Бог ви чака. Бог ви обича. И нямате сигурност за следващия час. Нямате сигурност за утрешния ден. Затова нека да се събудим. Нека да не забравяме, че сме смъртни. Но Христос, Исус Христос, победи смъртта. Той беше разпънат на кръста, приятели. Както знаете, вие сте чули за тази история много пъти. Може би има хора, които са между вас, които не са чули. И ви казвам, Христос, Господ, стана човек, прие човешки образ и беше разпънат на кръст, бидейки погребан, но на третия ден Той възкръсна, приятели. Исус Христос победи смъртта. Амин. И в Него е нашата вяра, в Него е нашето упование. Той е нашата жива надежда. Има надежда за смъртта, приятели. Смъртта може да бъде избегната и победена чрез вяра в Исус Христос. Ако повярваш тази вечер през този час, ако отвориш сърцето си, Господ ще ти прости всичките грехове и ще те направи нов човек и ще ти даде вечен живот. Защото Исус Христос е казал, който вярва в мене, дори да умре, пак ще живее, приятели. Затова смъртта е реална, това е факт. Днес не има, утре ни няма. Най-важното нещо е, къде ще прекарате вечността? Дали вашата душа е спасена? Как живееш живота си? Не си мисли, че си вечен. Не си мисли, че всичко можеш. Смирявай се пред Господа тази вечер. Ако смъртта почука тази вечер на твоята врата, помисли си къде ще прекараш вечността. Това е нещо сериозно, приятели. Това не е концерт. Това не е концерт. Ние сме изпратени от Бога при вас, за да ви донесем Божието послание, което може да спаси всяка една душа. Амин? Сега, до тук бяхме с хвалението. Искам да дам възможност сега, от тук нататък, на всичките пастори и служители, които са дошли тази вечер в този час, на тази евангелизация, и ще вървим поред. Искам да поканя пастор Сабри, нашият възлюбен брат, пастор Сабри, който е от град Карнобат. Той ще се представи. Нека да ръкопляскаме за Божия човек. Халелуя! Бъди благословен, думата е твоя. Rabbe hamdolsun çocuğu olsun Rabbe. Rab bereket etsin hepinizi bağışlan. Rab'den bağıştan bereket isterseniz Rab sizi bereketleyecek, size destek olacak, size yardımcı olacak bütün hayatınızda. Söyleyebilirim sadece sevgili canlar önce, milletime söylüyorum. Ben buraya var geldiğim 5. defa evangelizasyon yapıyorum ben burada. Bir defa Tevracık'ta yapardık. Mentevi şimdi var yaptığım var çok sene evvel. 15, 20, 25 sene evvel. Önce toplantılara çok insan katıştı. Bir zaman geldiler 350-400 kişi. Bu insanlardan önce bu 350-400 kişiden 22 kişi tövbeye etti, Mesik'in yanına geldi. Bu akşam boşa gelmedik sevgili canlarım. Şimdi bu akşam gelince Arıcık'ta
İlyali Burgaz'da var bir takım çaldılar. Burada Atay'da köçekleri güzel önce bir şey köçek yaparlar. Hepsi sevinçli çocuklar oynayacaktır. İsteyip söylemeyi size sağlayayım. Dikkatli olasınız bu dünyada. Bu son vakitlerde hani yaşıyor sevgili canlar önce. 70 yaşından önce yukarı var mı burada yaşayan? 70 yaşında var mı kadınlar? Allah affedeceksin, sen kaç yaşındasın? Sen var mı daha ihtiyar insanlar? Sen var mı gördüğün böyle küleyeceksin insanları? 70 yaşından yukarısı var mı gördün? Biliyorsunuz ki açıklamada 16. bölümde 8 ve 9 konuşuyor. Rab öfkesini döküyor dünya yeryüzüne. Öfkesini döktüğü zaman da sevgili canların önce insanları yakacak diyor. Четвъртият ангел казва, заповяда Бог да отидат и да излеят върху слънцето, за да могат да палят човеци. И човеците ще прекарат, ще изкарат, ще похулят Бога и ще умрат. Виждаме това време, което наистина görüyoruz, işaretlerden oluyor hayatımız, dünya yeryüzünde ne oluyor kardeşim? Bir tarafta oluyor, önce çok büyük depremler, yakında Rusya'da öyle oldu 8, önce 8 sınıfı geçti, çok insan öldü. Başka devletlerde, başka çok büyük yağmurlar, çok büyük şeyler olma. Bu işaretler hepsi önce yazıyor kutsal kitapta, 24. bölümde nasıl diyor? Tuğba Bulgovesti, İncil bütün dünya yeryüzünde önce vaaz edilecek. O zaman benim gelişime yakın olacak. Hiç anlamadan Rab gelecek sevgili millet. Biz bu mutluluk içinde yaşıyoruz, bu umut içinde yaşıyoruz imanlılar. Önce bu mutluluk içinde yaşıyoruz çünkü ben 34 sene evveli iman ettim. 34 sene evveli ben söyleyebilirim en büyük içkici, en büyük kumarcı. Uruk'un birkaç taraftan bıçakla baltayla vuruldu. Ama Rabbe hamdolsun şükür olsun hani seçti beni. Önce ben kendim karnımaklıyım. Bu sene size geldim bu akşam söyleyeyim esasını, doğrusunu. Hiç anlamadan İsa Mesih önce gelecek. Ama kim için gelecek? O gelecek imanlılar için. Bu akşam sen İsa Mesih'i canına kurtarıcı gibi avarsan, bu akşam sen İsa Mesih'e iman edersen, İsa Mesih bu akşam beni yerine gelecek. Seni alacak hem birinci, bitkileri birinci olacak, birincileri bitki olacak diye kutsal kitapta. Herkesin bir hayatı yaşadığı dünya yeryüzünde karar oluyor. Bir erkek karar oluyor. Kadınlar karar oluyor. Bu karar nedir sevgili kardeşler önce? Gel buraya bu bebek. Bebek gel buraya. Bebek gel dedenin yanına. Bakın bu bebeğe. Annesi durdurun. Bu çocuk önce büyüyecek. Bu çocuk büyüdüğü zaman da annesi buradaysa, babası buradaysa 6 yaşında oldu mu o düşünecek buna. Ankı rastgele versin de büyüsün. Sonra düşünecek, karar alacak. Ankı mektebe yollayacak. Nasıl okul bitirsin? Bu çocuk büyüdü mü? Bakalım 14, 15, 16 yaşında kızın yavrusu var. O zaman nasıl yapacağız? Nasıl evlendireceğiz kızımızı? Oluyor 15-16 yaşında. O zaman başlıyor çocuk arama. Aradıktan sonra evleniyor. Kimi evlendireceğiz kızımızı millet? Hangi güveyi, hangi çocukçu insanın yaşları 16, 17, 18 bizim millet evleniyor. Sonra evlendikten sonra nereye ev yapacağız? Nereye önce ev alacağız? Nasıl yaşayacak bizim bu gençler? Hayat gidiyor. Bir zamanlarda da bakı zaman geçiyor. İnsanın yaşları başlıyor. Ben hiç anlamadım, ben ne zaman oldum 68 yaşında. 34 sene imandayım. Hiç anlamadım ne zaman geçti bu vakitler. Sonra kardeş söylediği bir ölüm var. Bilirsiniz biz imanlı. Ben imanlı. Bu kardeşler burada kız kere önce geçmiş olacağız. Biz ölmeyeceğiz. Sen öleceksin 2 kere. Sen 2 kere öleceksin. Hem bir gün geçmiş olacak. Nasıl olacak bu? Şimdi
Şimdi bu zamanda tövbeye gelirsen, İsa Mesih'i canını kurtarıcı alarsan, önce İsa Mesih'i canını kurtarıcı aldığın zaman da Mesih sana kutsal ruhunu verecek, buna hizmetçi olacak. Sen de onun dedikleriyle, onun sözleriyle yaşayacaksın. Seni bir yeni bir adam önce istiyor yapma. Bu yeni adam, isim söylemeye sevgili canlar önce. Bu yeni adam, bu yeni kadın karakteri. Ruhunu verdiği bize zamanda biz karakteri yaşamıyoruz önce. Yaşamıyoruz dünya için. Hayatı görüyorsunuz sonuçta ne oluyor? Hayat yemek içmek. İnsanın önce hayatı dünya yüzünde bir yemek içmek. Ölümden sonra hayat var. Bu ölüm bir gün senin kapına çalacak. Bizim millet diyor ki bir testi su gibi insan kırılıyor bu dünya yüzünden gidiyor. Var iki kapı. Bir kapı cehenneme kapısı. Hayır, telefonunu ver. Bir kapı cennet kapısı. Mesih İsa 14. bölümde yukarıda diyor. Ben gidiyorum size yer hazırlayın. Yer hazırladıktan sonra önce ben bulunduğu yerimde siz de benimle beraber olasınız. Önce cennette bir gün size alacağım diyor. Yap telefonunu. Dönsün. İnsan her birinin önce omuzları var. Omuzlarının üstünde kafası var. Kafasının üstünde iki de kulak var. İşinin millet. İsa Mesih geliyor. Bir gün tövbeye gelirsen İsa Mesih'in canını kurtarıcı alarsan ebedi hayatta yaşayacaksın. Ver onu bana. Ebedi hayatta.